turnir Liga na naciji te primjeni Italija. Наши се сактифо две победи и девет загуби. Изабела Шиникова отпадна в първия кръг на тенис турнира в Мадрид. Тя беше победена от норвежката Мелани Стокис 6 на 4, 0 на 6 и 3 на 6. Новата за времето е Анастасия Стокчева. Добър вечер. Добър вечер. Днес над Централна и Източна България, над много райони там се беше по-късно облачност и бяха регистрирани краткотрайни интензивни валежи и гръмотевици. Температурите останаха най-ниски в Северо-Източна България, между до 20-21 градуса, а най-топло беше в крайните северо-западни райони с температури 30.